Здравейте хора, аз съм Дори и ако сте видяли в там където пишете коментарите, съм ви написала, че другия клип не успя нещо да се качи, така че ще го заснема наново, за да мога да го кача. Нека да започваме. Само да кажа, че има някои цветове, които се повтарят по един-два пъти, но в различни нюанси, естествено. Та ще започнем с това, с тези два цвета лилаво. Ето ги. Да. Може да ви се изглеждат отстрани еднакви, но всъщност са наистина съвсем различни. Сега ще ви покажа и една мостра, само да намеря онова, на което... Само тук са ми още някакви слушалки. Да, няма значение. На някакво друго ще ви го покажа. Сега ще ви ги покажа. Ето. Ето вижте, че са в различни цветове. Значи, ето този цвят тук, първия, който е с най-малкото, е 432 номер. А другия, който е с по-голямата част, ето вижте, дето съм лакирана с него, е 411. Ще ви покажа това синьо. Ето на същата така е. Надявам се да се вижда. Много тъмно синьо. Сега ще ви покажа. То е единственото синьо, но пак да ви го покажа на цвета как изглежда. И номерът му е 433. Другия, кой да ви покажа, е този розов. Вижте, много е хубав. Аз съм лакирана с него. Сега и него ще ви покажа, но той няма номер. Не знам защо. Няма. Така. Съжалявам. Другото е на Опи. Ако сте гледали предишният ми клип, който е нови придобивки, там съм показала, че имам крем за лице на Опи. Ето. Имам и лак. Сега ще ви го покажа на цвят. Извинявам се, но това е Пуфи. Сега ще ви я покажа. Пуфи! Ела. Ето. Вижте я. Вижте моята майка красива. Която си има бебенца, ако сте гледали първият ми клип. Да. Кажи здравей, Пуфи. Кажи здравей. Здравейте. Да, както виждате, кучето ми говори, но не си отваря устата. Дай чув. Дай чув. Аз много си обичам. Извинявам се, но батерията ми пада, така че нека да продължаваме по-нататък. Както ви казах, лака на Опи.
Сега ще го заредя, за да мога да имам повече място. Секунда. Извинявам се много, но ще трябва да го заредя. Готови сме. Мога да снимам вече клипа. Ето го. Другото нещо, което трябва да ви покажа, другите 4 лота, които трябва да ви покажа са ето тези. Да. Сега ще ви покажа. Той също няма номер, понеже е купен. Но май той беше единственият такъв цвят. Той е безцветен. Пак се извинявам за... така вече е по-светло. Не. Защо? Защо? Ще цъкна лампата. Ей, сега се връщам. Така вече е по-добре. Ето. Нищо, че още 4 часа. Не, 5. Този. Като розови твистки. Ще се начета, но в различни цветове. Пуфи, тихо! Правя клип в момента. Ето. Пуфи, тихо! Тихо казах. Тихо. Този лак, както ви казах, не е такъв комплект, т.е. даже ми е първият от тази марка, от на розовия. Пуфи! Пречиш ми да направя клип. Иска някой да й обръща внимание. Ела! Айде, ела! Секунда! Ела! Ела! Ела, Дуди! Ето я! Ето е моята красавица. Вижте я. Тя е малко срамежлива. Но обича някой да ви прави компания. Тя си има играчки, но... Айде слезо. Слез. Еди. Бързо. Видите и какви. О! Добре. Съжалявам. Вече ви го показах единия. Ето този. Да. Сега ще продължаваме другите, които са с на еднаква марка Perfect. Ето. Това е единия. Това е другия цвят. Сега ще ви ги цапна там. Ще ви напиша долу в коментари. Пишете долу в коментарите, дайте палец нагоре. И пишете и вие какви цветове, какви марки имате. Пишете ми също така дали имат хубави цветове, за да мога поне един от тях и аз да си купя, да си ги пробвам какви са им цветовете, дали ви харесват, как изглеждат отстрани. Аз съм си избрала толкова тъмни цветове, единствените ми светли са 2-3 може би. Така че ще правя утре, т.е. този път наистина утре ще правя клип. Какво имам в моята стая, какво съдържам в нея. Както ви казвам, аз не ползвам грим, така че напишете в коментарите, използвате ли грим, използваш ли грим,
и такива работи. Казвам го не за 100 път сигурно, защо. Както и да е, аз ви казах какво използвам за лице. Напишете в другите 3, този вече 4, другите 3 клипа, какво вие ползвате за вашето тяло. Дайте отново палец нагоре и до скоро!